Ето, погледни камерата. Е там. И кажи нещо на оператора. Кажи здравей. Хайде. Искаш ли да помахаме на камерата? Здравейте, мили хора! Отново се обръщам с един огромен призив и молба да подкрепите моя син Мишо. Тази борба е изключително сложна, продължителна. Терапията при доктор Вело дава резултат, но трябва да е постоянна. Борбата при нас не е само за Мишо и за мен като майка, но разбира се борбата и за неговата близначка София, която не искам един ден, вместо да живее живота си, да се бори и за Мишо. Тази борба е изцяло моя, но е много трудна. Има дни, в които правиме чудеса. Но има дни, в които се връщаме много назад. Добавки, терапия. Всичко трябва да е постоянно. Аз съм безработна. Това, което оцеляваме, са 1180 лева. Тези, които се дават за Мишо. Сити сме. Имаме дрехи. Успяваме да плащаме и сметките, но терапията на Мишо е невъзможно без ваша помощ. Знам и виждам, че Мишо е по-специално дете. Виждам постиженията му, които прави при ерготерапевката, при логопедката. Тази борба не остава сама. Мишо дава резултати. Но всичко, което трябва да се направи, е свързано с много пари, много средства. Знам, че всичко вече е поскъпнало, живота е много сложен, но ви моля, кой с колкото може да ни подкрепи. Всяко едно дарение, всяко неизпито кафе, всеки един хляб, даден за нашата кауза, дава резултат и бъдеще за моя син. Моля ви, хора, подкрепете ни сега, дарете. На 10 февруари трябва да сме в клиниката на доктор Вел и да започнем следващата терапия.